Здравейте със социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Днес София е в шок. Има и припаднал гълъб. Столичани са ужасени от новата визия пред парка на църквата Свети Седмочисленици. Ето, виждате, основните възмущения на хората са свързани с плочките. Според някои от профилите от декорът може да ти прилуше или да предизвика епилепсия. Според други, материалът е италиански мрамор, който се използва в най-големите европейски столици. Според трети пък, това е най-обикновен гранит, лепен върху пясък. Снимката стана обект и на редица колажи и предложения как допълнително може да се усвои празното пространство. Виждате сега предложение за басейн. Ето, шезлонги само липсват в този прекрасен колаж. Църква в комбинация с топъл минерален басейн, а от вълнение един гълъб столичанин припадна. Достатъчно по тази тема, вижте и другите теми от предаването. Социална мрежа, очаквайте! Как отношението на бременната към детето в утробата и се отразява на бъдещото му психическо и личностно развитие? Продължение на разговора с психотерапевта Димитрина Митрева в минутите за родителска грижа. Близо половината от продаваните у нас детски играчки са опасни. Повечето са внос от Китай. Каква е полезната алтернатива за мълчуганите и техните родители, обсъждаме в студиото на социална мрежа. Наскоро един психолог ми каза, че колкото и да е добър родителят, накрая децата му пак отиват на терапия. С терапевта Дими Митрева продължаваме темата за хората, в които ни превръщат нашите родители, още преди появата ни на бял свят. Здравей, Дими! Здравей, веднага ще подхвана това, което някой колега ти е казал. Няма как. Така е наистина, както казва Фройд, една майка отишла да го попита какво да направи, за да може, нали, всичко с детето и да е наред. То било родено от няколко дни. Той казал, че вече е закъсняла. И още заето, каквото и да направи един родител, винаги ще сгреши. Хубавото е, че поне има малко по-добри варианти за малко по-малко травматичност в живота на детето. Добре, ние ще стигнем и до тези варианти, но те моля в началото, моля те, кажи ми, каква е разликата между характер и личност? Кое оформят нашите родители? Кое е придобито в последствие? Да. Ами всъщност, ако разделим така нещата на характер и темперамент, всъщност темперамента е по-скоро биологична характеристика, т.е. това е нещото, с което се раждаме. Лично аз, макар и да няма 100% изследвания, които да го потвърждават, мисля, че по-скоро точно пренаталните преживявания на майката, което е тази клетъчна памет, за която говорихме миналия път, в значителна степен оформят и формират темперамента на детето, който е биологичен, който става още с първото делене на клетките, който се отразява на следващото делене по-нататъка. Всички от тези преживявания на майката, които по биохимичен път се предават през пъпната връв, през плацентата на плода. И мисля, че точно това също, освен върху по-нататъчното развитие на детето като преживявание, като светоусещане, като травматичност, мисля, че това доста повлиява и върху темперамента. Докато характера е нещо, което се изгражда. Ние не се раждаме с един или друг характер. Това е нещо, което се случва вследствие на възпитанието, вследствие на травмите, вследствие на нещо, за което говорихме миналия път, взаимодействащите травми, вследствие на всичко това, което е една огърлица от преживявания в живота ни и начина, по който те ни формират като характер и като личност. Кое от двете не подлежи на промяна? По-скоро темперамента. Бидейки той такава една устойчива биологична характеристика, по-скоро той. По-скоро или твърдо? Тоест, възможно ли някой да си промени темперамента вследствие на събития, обстоятелства или лична воля? Бих казала, че е възможно някой да си промени характер. При темперамента по-скоро не. Но да, възможно е някой да си промени характера. Аз винаги съм казвала, че моята професия е професия на вярата. Ако аз не вярвах в промяната, ако не вярвах в това, че хората могат да се променят, че винаги могат да имат една по-добра своя версия, аз нямаше да практикувам това, което практикувам, защото основното, което ми помага винаги, е вярата, че човек може да се промени. Следователно, характера се променя.
Добре, да родителите ни, по-специално майка ни е предопределила нашия темперамент още в утробата. Ние се раждаме с нещо готово, което ще ни съпътства винаги през целия ни живот. Какви обаче са другите последствия от травматични преживявания по време на бременността на майката? Ето, например, ние миналия път говорихме, детето може да е нежелано. Да. Как това се отразява в последствие на неговия характер? Всъщност, ако влезнем в тази толкова голяма тема за нежеланото дете, разбира се, има различни, много е важно тук и причините, поради които детето е нежелано. И до кога то остава нежелано, всъщност това е много важно. Защото детето може да е нежелано, тъй като просто майката е твърде млада, майката е тинейджър, майката е едно момиче на 14 години, 15 години, което няма как да пожелае, няма как все още да припознае в себе си желанието да има дете. Това е нормално. От друга страна, детето може да е нежелано, защото майката е на 35 и въпреки това е кариеристка и все още не е готова за този етап от живота. Защото е вследствие на изнасилване. Има много-много ако в тази ситуация. Но при всички случаи, ако просто стигнем до идеята, че детето е нежелано, мисля, че много по-малка травматичност би имало, ако след появата му поне детето бъде желано. Нали? Тогава вече бива добре дошло. Защото аз също съм работила с майки, които в началото на своята бременност не са много сигурни за тази бременност. Дори понякога те са били в една дилема, дали да оставят детето си, дали да направят аборт. А друг път просто е трябвало, без да има тази дилема съзнанието си, е трябвало да се пренастроят наново, но при всички случаи това е било нещо неочаквано и по-скоро пречка в живота им. Но след появата на детето и по време на бременността, те са успели да се пренастроят. Успели са това непланувано бебе да го приемат, то да бъде добре дошло в това семейство. Но и в двата случая влияе, има влияние. Разбира се, по-малкото влияние, когато майката вече е по-готова, по-пренастроила се. Тези деца винаги го знаят. Те ни го показват по уникален начин. Те ни го показват през детски език. Понякога ни го показват през рисунките си. Понякога ни го показват през характера, който изграждат. Това може да са едни възрастни, които може да влязат в ролята на жертва. Може да са с едно усещане, че целият свят трябва да им се компенсира. И всъщност винаги да са по-скоро в жертвата, в това, че светът им е дължен. Те са се, може да израснат с едно несъзнателно или съзнателно усещане, че светът им е дължен. От друга страна, може пък да развият един много силен гняв към майката, който да го има непрестанно. Т.е. той да е още от раждането, той да е една непрестанна опозиция, а може и да се активизира много силно през пубертета, когато всички хормони с вътрешна секреция се активизират. Друго нещо, което се случва при тези деца, те може да се опитат да станат пък перфектните деца. Т.е. и след това перфектните възрастни. Да се опитат да докажат на майка си, на целия свят. Те цял живот нещо доказват на някой. Че има смисъл от тяхното съществуване. Може да си избират супер рискови професии. Професии, които са абсолютно жертвоготовни, които те винаги са на риск. Тяхното оцеляване буквално е на риск. Или просто винаги да постигат някакви финансови такива финансови успехи. Ужасно много хора. Значи, хора, които са пълни с гняв, хора, които пък точно обратното стремят се към перфектност, бунтари, хора, които поставят живота си на риск. Това са много, много, много... Ще ги обобща в три категории. Трите категории са хора, които са гневни на света, гневни на майка си, гневни на себе си, хора, които са жертви, които по-скоро очакват компенсация и хора, които формират механизъм за свръхкомпенсация. Може би така, ако ги обобща в три групи, всичко това, което казах, може да го вкараме в една от тези три групи. Как се стича живота на тези хора, които не осъзнават поради каква причина правят своите избори и взимат своите решения? Какви са негативните последствия за тях? Които са били нежелани като деца? Да. Ами, всъщност, негативните последствия са, например, такива, че много често някои от тях, между другото, знаят, че са нежелани. Тогава те са с много ниска самооценка. Други обаче не знаят това и тогава е много по-трудно и за психотерапията да си обясни откъде идва. Тук и вече и ролята на терапевта, който винаги поставя едни задачи и да се пита майката за това, за онова. Ако майките са отзивчиви, тогава се постига доста успехи, защото разбираме много за причинно-следствените връзки и знаем къде да работим, за да поправим нещата, за да може да излекуваме или по-скоро да помогнем, да подадем ръка за едно по-лесно преодоляване през травма, на травмата, преминаване. Докато как се случва? Ами, може да
може цял живот да си останат гневни, без и да разберат за какво, ако не работят върху това, разбира се. Както казах в началото, аз вярвам в човешката промяна, когато има желание за такава. Психотерапевт, можеш ли да работиш върху нещо подобно? Разбира се. Да го откриеш, да го осъзнаеш и да го отстраниш. Разбира се. Добрите психотерапевти винаги търсят това. Те знаят как се работи в такива ситуации, когато човек е по-неуверен. Те търсят това, търсят корените в пренаталното развитие. То е много банално, нали, че всеки терапевт винаги пита за детството, но то е много решаващо и много структурообразуващо за цялостната ни личност. Друго, между другото, което може да се случи и въобще да се направи, е да не се допускат взаимодействащи травми. Да, окей, детето е било нежелано, нещата са се променили. Тук може да се направи нещо на много ранен етап. Искам и се да почна още от мазето на нашата къща, ако ние хората се приемем като къща. Всички имаме мазе. Мазето е това, което се случва в пренаталното или след това в периналното развитие след раждането. Тук може да се случат неща, които майката съзнателно донаправи към своето бебе, ако знае, че то е било нежелано, ако се е появило по насилствен път, в смисъл, ако зачатието му е било така насилствено, ако е имала колебания около това дали да го задържи или не. Всъщност тук какво отново... Какво може да направи майката, да, веднага след рекламите?